Здравейте хора, аз така Мрамери и в днешното видео пак ще снимам влог. Но сега ще бъде вечерен влог. Сега е 7 и 5 минутки точно. И няма да излизаме, съжалявам, ще има вкъщи, но ще видите какво правиме, какво гледаме. Навън какво сега става буря. Сега ще ви покажа как духа не е завалял. Наскоро ще завали 100%. Я гледайте. То навсякъде духа, бе, човек. То духа. Ето вижте това как... Това желязо как се мърда. Дърветата, вижте, просто е ужас. И... Искам пак бурята да не е изобщо силна. И така. Ето сега няма какво да правя пак. В миналия ми влог, първият ми влог. Всъщност няма да има продължение, защото те направо се прибрах вкъщи, забравих, отидох да си изкъпя и също забравих втората част. И още не сме ходили на никакъв мистик, на никакви неща за това. Тя ме при моята кошка. Ако не го знаете, знаете, това е най-известната котка на света, бе, хора, бе. Това е най-известната котка на света. Отиваме в хала при Гошо. Хора, ето го и красавецът ми. Той сега е заспал. Няма да го ръчкам много. След малко ще играем, ще пишем телевизия. И така. Хора ще ме охапят, така че гледате. Какви зъби има котките. Я гледай. Ето го и татко отиде. Ето ще покажа татко. Ето го татко. Сега отиваме в другата стая. Отивам сега в моята стая. Моята стая е сега ще ям чипс. Чипс. Там чипс Принглс. Чипс Принглс ми се яде. Чипс Принглс ще ям. Вау! Топа. Ако ще не гледам някакви неща. Благодаря, Глен, но трябва да е. Това е подигравка. Ще гледаме Cartoon Network. Топа. Имам си и Sky. Два балона. Стопа наказане, да? Не взема само всичкото, която ми е тук. Гавчето. Бърче, не ми се бури, ти писа хора, че. Чиста е чиста. Нещо е чиста. След малко ще гледам детски. И когато ти да пригош, когато мамата ми извика, че се е събудил, ще отида да го покажа пак и евентуално да си играем. Учам да гледам. Почваме нов епизод на Пълндрама, където проявявам да гледам. Той че се по-голям от мен, бе. Хора, спешно! Ще ям пръчци! Сега можем да следваме на ще ям към 9. Че иде към 8, не знам. Не е хубита. Сам кавалчета, сука. Към гледам драма. Има реклами, така че ще правя нещо друго. Сега нищо не правя. Може да правим май изискаха, че го ще станал. Да, обича моя хора пете. Ти го? Не знам, кажа да вкъщи песката да таком. Изправя яде. Хора, ето го и малкият сладък Гошо, който току-що ми каза, че е заспал. Начахаме да гледаме друга програма, детски. Казах им да ми пратиш кавалчето. А пред това време ще преместим на Ник Джуниор. Може би.
Не обичам Ник Джуниор. Че да ви кажа. Така. Ало. Поламичка машините. Става. Да кажем, че става. Хора, пирам да ям, защото на 5 минути са ми готови кашкавалчета. Айде, си гледам пламечко и машините. Ще пия вода. Затваряме. Изчакаме кашкавалчета. Взима реклами. Че да отидем пак да видим Гошко. Хора. На науката права, веро, много ми е скучно. Ми ще пърмете на някое друго тук. Обича ви комент, дали има приятел. И дори луксозен пакет. Не, други. Фейсбук ли това? Да, Фейсбук. Специалните места? Не. На Fox Life. 10 Изгубени. Ма изгубени някой. Е смятала да подаде жалба. Не, изгубени. Всъщност аз съм гледала един бяха супер скучни. Никой не потвърди, че го е видял на пазара. Телевизора ми се пресеха. Навалицата е голяма. Супермаркетите е по-спокойно. Благодаря. Невероятният свят на Гъмбо! Марине, чай, какво почва, бе, бате? Пише, че невероятният свят на Гъмбо ма дават пълна драма рама. Това е реклама пълна драма рама, ще нали имате по-малки рекламки. Това видео е много малко от другите. Другото влогче. Значи 10 минути 20. Минуто е 33, а сега верно ще е 20. Върнете килима. Хора, когато мисля е този тъп. Ужас. Ще трябва на ходна да плека. Отново. Хора, няма да издържа. Защото утре трябва да ми бият ваксина. Няма да ми драснат за мънтото. Защото нашата лична лекарка не можа да намери другарче. Хора, аз вернявам да издържа до утре. Затова мама. Тук що ми докараха един гост специален, който дойде чак от юг. Тук за да ме види моят който е гледал канала на баща ми. 100% знае кой е Гошко. 100%. Но повечето от вас сигурно не знаят кой е баща ми. Или пък сте абонирали. Той нали беше написала. Абонирайте на моя канал. Вече вие можете да сте абонирали за моя канал. Вече хора видите 9 минутки. Може искаш да тръгна. Знам, че миналото видео ви е харесало. И 100% заради гримовете ми. Това, сега никой няма да излизаме, ма... Абе не се гримирам. Всяко едно момиче трябва да е хубаво във всяка се. Нали в дома си. Много хора казват, мишата. Това че е коректор. Много съм смотна хора, това е коректор. Макар и една сенчица. Тази сенчица ме прави сива.
Аз без грим не излизам от вкъщи. Смъртно. Само нали като ходя на училище е много. Иначе не. Много рядки случаи. Сигурно един-два пъти съм отишла без грим някъде. И отивам до Тимарки, до Лидъл. Не до никъде на повече. Аз на него нали си ходил, но не често. Защото едната ми бабичка е на 99 години, ще прави тази година. Другата е на 80. И не искам да ходя по тях. Защото имам се болни. Защото когато баба ми и дядо ми ходят, аз винаги нали, вече са ме спряли от училище. Много рядко ми спират, защото аз не боли да много. Мен не ми се ходи на село. Ама има много комари, много болечки. Не ми харесва изобщо. Абе, затова. Сега много хора ме питаха. То не са много хора. По улицата, като ходех. Питаха какви са сенки, че много са им харесали. И дали се търкат много лесно. Скърпичка много лесно се търкат. Но ако също са ви харесали и нямате мокри кърпи вкъщи, много странни хора нямат мокри кърпи вкъщи. Тази средната сенка коректор. И си слагате и си коригирате на кота. Ето, опа. Това винаги ме е спасявало от, например, ходя на училище. Връщам се, ще ходим с приятелка навънка. Гримирам се и това ми излиза до носа. Опа, а какво да правя? Опа, нямам мокри кърпи. И по-скоро аз имам мокри кърпи, но нямам как да ги стигна, защото съм гардероб. Опа! Опа! Припънка. Тръгвам. Ебе, това много пъти ме е спасяло този коректор. Така да буда тръгвам. Ското. Ето. Ето, които хора ме питаха. Не съм. 5-6 човека ме питаха. Това... Никой не ме е питал за него, не знам, защото това е толкова яко. Винаги си покаривам под очите кръгчета, трубичките. Това винаги ми е вършило толкова много работа. Което по принцип нито едно от нещата не е правилно. Даже и гримове, които са маркови, не са ми вършили тези работи. То ми върши право тези сенки 3 са божество. Дойдеха ми като гръм от ясно небе. Само братовчетка ми и беха подарили. Аз си бех подарила подаръци. Тя е на първи клас. Това беше 6-7 на 4-5 годинки. Много малка. И се паднаха пуканки, защото аз бех купила пуканки. И дали дадох и той се паднаха тясенки. И викам, ти искаш ли тясенки? Сега викам, да какво са ми? И аз викам, добре, щом не искаш. Аз си ги взимам. И си ги взех и от тогава ми е топ. Не помня дали не беше на братовчетка ми. Или на братовчетка ми, на майка ми. Или тя... не помня. Това беше преди 4-5 години. Аз сигурно съм била на 6 години. Аз не знам какво направя. Не помня. Аз сега съм на 9.
Аз съм на... Това е било на... Когато съм била на 4-5 години, буквално 5 години съм минали, аз да вече не помня. Помня как са ми изглеждала даже. Или само снимките. Даже аз бях качила един пост. Такъв спомен с баба ми и дядо ми. О, Боже, Господи, хора. Вече това видео 15 минути. Мисля, че ще е поне, сигурно това ще е бая селкопак. Но няма какво да правя. Добре. Той не знам защо се направи някой голям кръч. А буквално днеска не съм спала много през нощта. Защото си легнах допълнително в 2 часа през нощта, защото гледах Доманджи. Аз 3 часа назад. Днеска си легна в 9. Колкото искам, колко да не ми се спи. Трябва, защото утре съм на даскало. Така просто е така правите като овалче. И така правя просто. Бе, хубава съм, бе. Без смисъл. Няма много голяма съм, просто гледам като риба. Просто е така, като си това ми, че съм побледа. Точност не съм. Очудващо не съм бледа. Не слагаме си малко за това. Ау, аз си гледам като призракът, не съм схо. Чай, че аз имам на задна камера си снимам. И здесь току-що преди малко си взех едно огледалце, което току-що погледнах към него. Аз съм призрак. Аз гледам като призрак. Да, като не съм го размазала. Е така. Боже, изглеждам като риба! Боже мой! Какво стана? Нищо не стана. Малко изкрещях. Нали понякога, ако сте съгласни, понякога човек му се пищи. Ще си гледам по гледалото. Мисля, че мама говори с там баба. С моята прабаба, която ме гледах за селото при малко. Съня. Принцип съм на един път. На 2 месеца. Искам мато само с поле. Най-вече.
Боже мой, тези турбички се махат. Не се маха, чай, се забърках даже. Малка братовчетка. Най-малката. Ето. Птицето. Ти в сърцето ми. Само ти винаги помни. Тя е най-сладката днешна света. Не си вяране, како. Ако гледате това видео, много ви обичам и двете, поравно ви обичам. Безкрайно. Много как се виждаме. Те видят в Димово. Аз да видим. Това видео е това. Чайте, че ти гледнахте ногта. Нищо няма. Аз сега да съм умрела така. Вече нищо ми няма. Но. Готово. Да прена малко, значи се въдвоних. Готово. Хора. Готово. Значи ли сега къде бяхме? Тя ме при моята котка. Малката Гошо. Малко. Толкова са на миричкия. Нали влог? Не го отковах. Мама и татко ме питаха и баб ми, дядо ми. Там мама и татко ще се обърках. Тя баб ми и дядо ми питат. Но за това специално за първият ми влог. Ме питаха да съм включила Гъзи, каки. Кака момчето би кака би. Анишко. Зъбченце миличкото ми се прехапало. И има клевчица. Сега виждам. Чакай, како. Вече го изчишихме, не сега виждам, нали? Но чак. Ето е тук. Не знам дали се вижда. Гошо, како? Махни си лапчиките, како? Как хвана телефона хубав и почна да го хапе. Аз печем като някаква леличка, бебата. Колко съм бел като някакъв призрак. Мислим, че се вижда, не зная. Не знам кака дали се вижда. Дори дали се вижда, не знам. И му изгледна лъбемчета на тлето. Не знам това дали е нормално, пишете ми, моля ви в коментарите. Не знам дали това е нормално. Чайте, да видим дали се види. Се вижда. Той само да комна слалето. На живо е супер гадно. А даже може да кача стори. Не стори, а снимка. Гори, мобът ми! Тихо, грим, да ми да дадим. От хора. Айде 25 минути ще говорим. С 5 свекла на кръст. На хапи милото.
Право ми се разпри пръста в бата. Нищо, како ти си живичък. Здравичък. Да си ми здравичък, хубавичък. Миличък и какъчък. Георги ми. Ще се живи здрави. Я не питам татко и мама. А те са и двамата кокета. Те са и тези неща. Не съм яла 3 часа вътре. Хора! Мама ще се... Да! Татко е бута пригода. Къде е луд? Како ти си луд? Како? Как ме превърти този луш пакосник? Гого. Татко ме затвори. Татко ме затвори с тази луда котка. Мисля си играем. Трябва да викам татко, защото той е най-забавният в канала. Кога пускам ви една котка бясна. Толкова ще обичам како. Много го обичам, даже и без. Даже и луд да е, даже и мил да е. Това е като брат, бе, хора. Сигурно хората, които имат братя или сестри, чувстват, че са много важни. Такова. А хората, които имат домашни любимци, се чувстват много важни. Защото те всъщност имат това зависи от пола. Пример, ако имате женско куче, трябва да борито. Имате си трябва борито. Даже котка да е, папагал да е. Това просто са съвършени. Съвършени. Те вече не са животни. Аз вече му викам како. Скъпи, мил. Той е много мил. Скъпи Кошо. Колко си мил. Мил. Като пил. Уил. Много си пил. Уил. Много си пил. Той много обича да пие. Да пие особено вода. Това просто не знам котките обичали вода. Да пият вода. Защото нашия се спуква човек да пие вода. Направо! Скоса ми чорапа този. Тръгваш си. Те да не го ударим. Хора, към 8 часа, бате! 8 часа. Аз си пагам ме бата! Даже мислим да спирам сега влога. Ето пък на 30-та минута. 30 минути ще отне 29-та и 30 секунди. Ще му ще една минутка. Или 2 или 3. Не зная колко. Занимам. Айде още 3 минутки. Или колкото успеем. Виждаме да ръчим първи път. Спирам влога. Сам ще направя. И сега съм гладна. След 1, 2, 3. Още съм гладна. Няма какво да направя. И 1, 2, 3. Яденето. И 1, 2, 3. Пак съм гладна, нали? На хора още една магия. Абракадабра, симсалабим. Тук да ми пристигне яденето на мига. Още няма храна, хора. Вече от 50 минути чакам.
вече е 8:50. Още нямам ядене. След ми трябва да се лагам. Докато вие ще гледате това в понеделник. Съм го снимала в събота, в неделя. В предишния влог имах вчера в събота. Сега демек сега е неделя, а утре е понеделник и вие утре ще снимате. И така, демек вие сега гледате в този влог в понеделник, а че качвам в неделя. Не, те ще обърте коментар. Този влог аз ще окача в понеделник. Понеделник горе-долу в 8 часа. Някой ми е звънял. Пламенка. Баба ми е звъняла. Така че трябва да спирам този влог. Но знаете, но няма как да ми видите яденето. Съм стори. Съм бил брат, не е твоя работа. Кой съм бил пак, не е твоя работа. Вие слушали ли сте от качалки? Ако сте слушали. Извиняйте пак много, ама толкова много се извинявам. Не мога. Пак казвам, не мога. Не мога да ви пиша колко много се извинявам. Няма да... Няма как да ви покажа каква съм яла. Няма какво да ви покажа. Тя, когато беше ми бъде готова.